Учил си го, но пък езика сега изтънява. Учил съм го, разбираш ли, аз съм го учил тогава, той е 51 година. Той е само няколко години след промена на правописа. Да. Тоест, когато е изваден Ерголям. Да. Ерголям е изваден, защото всяко съществително, което е завършвало на съгласна, е имало Ерголям. Този Ерголям не се изговаря, но той те задължаваше да изговориш съгласната отпред. Да изговориш съгласната. А за да изговориш, предишната гласна става с 2 микрона малко по-дълга. И езика става звучен. Става Бог. Да, Бог. Да. Става вървежа. Става летежа. Да. Става Иванова. И сега, виж какво става сега. Сега става едно КСО, става Бог. Господа е Бог. И то Господа е Бог. Спотъмнява и става на А Бог е Български олимпийски комитет. Да, става на И става, че над София има смок, а смок е змия. И следно вървеш, летеш, падеш. Ти на тия неща отбелязваш. Това е страшно. Слушай се да видиш колко е страшно. Да. Страшно е това, че твоите колеги водещи вече поголовно, имената ги казват само в номинатив. Сиреч, Петър, чуваме ли се? Или Виктор, тук ли си? Защото ние сме това вече като американци, ние сме вече Виктор, Питър, what about you, нали? Как се, като тия дето викат в рекламите, уоу. Хората имат оправдание, че оцеляват и те казват, сега Джоко ни говори за езика. Те двама оцеляват, или поне така казват. Не знам, аз не съм сигурен, че двама оцеляват. Виж, аз мисля, че плача е много по-голямо, отколкото това. Ние обичаме да плачем. Някой трябва да им го каже като тебе. Ние обичаме да плачем, ние обичаме да се оплакваме, ние обичаме да се вайкаме. Дори да сме добре, пак ще кажем, че сме. Моля ти се да речем по времето на Великденските празници, понеже там се събират 4-5 дни. 5 дни се събират. И десетки хиляди коли се юрват в Гърция. Не знам колко хиляди коли в Сърбия. Навръщане от това идват репортерките и там на черния кост и правят интервюта. Къде бяхте в Гърция? Добре ли изкарах? Добре изкарах. Ма иначе как сме? Как сме? Едва свързваме двата края. То живот ли е? Това държава ли? Балканите са единственото място в света, където аз мога да живея и да умра. Защото тази атмосфера, това живеене, това начин на живот, това няма никъде. Тайната на успеха в живота не е да работиш на това, което обичаш, а да обикнеш на това, което работиш. И да го работиш като обичано нещо. Това е просто задължително. Тоест, каквото работиш, да застараш, да бъдеш първ, да бъдеш по-добър от всички. Виждам, че имаш енергия. Виждам, че така. Виж как си добре помниш всеки филм. Това 81, нали? Кое? Ти си 81? На 81 година съм, да. Да. Страхотно изглеждаш. Има в тебе още много хляб, има енергия, има. Искам да доживея и това в този скъпан парламент. Един път да се случи някой да предложи, че закон, според който 2 и 2 са 4 и всички да гласуват за. Да, виж каква хубава мечта. И всички да гласуват за. Защото както е в момента, ако някой предложи закон, според който 2 и 2 са 4, ще кажат, то може да е така, ма ние ще гласуваме против. Те ще кажат, не е така. Не е така. Не може и да е така, но ние ще гласуваме против. Да, дори ще излезем от парламента и да блокираме работата за 2 и 2. Или изобщо, не знам, там. Не им влизам, не разбирам от това. Но има мечта. Имаш мечта? Има мечта. Ще стане. Ще стане, разбира се. Ще стане. И страната ще ни стане хубава. Стане подриера. Никой не трябва да се безпокои. Имаш нужда от нещо? Аз? Да. Не. Това е. Не. От нищо. Знаеш ли, има една българска приказка. Каза, човек може с 2200. Но това е само фраза. То може да стане философия. Може да стане философия, ако действително нямаш 200, имаш само 2 и се поместваш в двете и не си нещастен от това.
Това е а си щастлив човек, тогава това е философия.